От света подводни шумове са засечени при издирването на туристическата подводница, която изчезна с петима души на борда в Атлантическия океан. Въпреки това, за сега тя не е открита. Какво представлява кръстеният Титан Батискав? Той е малък като размер, с дължина 6,7 метра и капацитет от 5 души. Максималната му дълбочина на спускане е 4000 метра и разполага с кислород за 96 часа. В издирвателната операция участват самолети и десетина кораба, разпръстати на голям периметър. Останките на Титаник се намират в океана на 700 км юго-источно от канадския град Сейнт Джонс и на 1450 км по права линия от американския бряг. На борда на подводницата са британският милиардер и изследовател Хеймиш Хардинг. Бившият водолаз от френския флот, който се е гмуркал най-много пъти до Титаник, Пол Анри Наржоле, пакистанският бизнесмен Шазада Дауд и синът му както и основателят на компанията, собственик на подводницата Стоктън Ръж. Почукване на равни интервали от време, през 30 минути в продължение на 4 часа. Това открива спасителен екип от Канада. Канадски разузнавателен самолет P-3 е засякал подводни шумове в зоната на издирване. В резултат спасителните екипи са пренасочени в опит да открият происхода на тези звуци. Следващите часове са критични. Експерти изчисляват, че запасите от кислород на борда на подводницата може да свършат след по-малко от 24 часа. В издирването участват екипи от Съединените щати Канада и Франция. То обхваща над 13 000 квадратни километра. Нито американците, нито канадците са участвали в операция като тази, на такива разстояния и на тези дълбочини. Служител на компанията, която организира спусканията до Титаник, още преди 6 години предупредил, че има риск от дефекти в корпуса на апарата. Действия обаче не били предприяти, а самият той бил уволнен.